Йо, хора, какво правите? Знам, че изглеждам много тъпо. Просто до сега гледах някакви клипчета. Там Линшо, дето отваряше някакви пакети там на Stumble Guys и на разни други работи. Обаче искам да ви кажа, че ми трябват само 9 абоната, хора, и ще стигна 200 абоната. 200 абоната ще стигнем. Знаете ли какво? Ще ви дам 9 дни да се абонирате за канала и знаете какво? Ще направя руска рулетка. Час 9, като дойде ден. Обещавам ви го. И додавам ви котре. Ай. 9 дни с по един абонат ще станат 200 абонати. Така че